Ползите от меда. Медът е чудотворен природен продукт, който хората използват от хиляди години. Полезните свойства на пчелния мед са добре известни. Уникалният му състав го прави перфектния заместител на захарта. Грижи се за имунитета, за външния вид и за цялостното здраве на организма. А ето и 7 ползи от меда. Дава повече енергия. Спомага за по-доброто и бързо възстановяване след тренировка. По-добро храносмилателно здраве.